Волейболистите от националния отбор на България започнаха от част си на Европейското първенство в Азербайджан и Грузия с 5 победа срещу Украина. Двубоят в група С завърши с 3 на 2 за нашите момичета. Среща започна спорвано още от първите разигравания, като водачеството непрекъсто се сменяше. Българките излязоха напред в резултата при 21 на 20 след блокада на Елица Василева, след което стигнаха и до геймбол при 24 на 22, за да го затворят с 25 на 23 след блокаут на Симеонова. Украина бързо поведе с 4 на 0 в началото на втория гейм, а по-късно предината им стана 6 точки. Българките опитаха всичко, но така и не успяха да скъсат достатъчно разликата, която най-малко бе 3 точки. В сметка украинките взеха този гейм с 25 на 21 и изравниха на 1 на 1. Третата част стартира равностойно до 6 на 6, след което България дръпна с 8 на 6. Второто техническо прекъсване дойде при 16 на 14 за украинските волейболистки. Саперничките ни дръпнаха с 4 точки, но България обърна нещата в своя полза 23 на 22. Украинките обаче спечелиха следващите разигравания и излязоха напред в резултат след 25 на 3 в третия гейм. Четвърта част бе унищожителна за Украина. Момичета на треньора Иван Сеферинов буквално прегазиха своите съпернички с 25 на 11 и достигнаха до Тайбрек. В него отново имаше само един отбор на игрището. Нашите дръпнаха в резултата с 9 на 2, а в крайна сметка позволиха на Украина да запише 2-4 точки в Тайбрека, 15 на 4 и победа с 3 на 2 за България. Следващата ни среща е на 24 септември от 14.30 часа срещу Турция.